Здравейте хора, днес ще ви показвам моят арсенал от пиратки за 2025 година. Това е първата част от пиратките. Ще има добавки. Част 2 ще има. Първо ще започваме с едни мач кракер. 3 пъти гърмят. Мини са. Категория 1. 1,51 кутия. Второ имаме едни единички на Енигма. Ето. Категория 1 са на Енигма. Силни са. Ето. Гърмяла съм малко. После едни силвер кракери. Те са категория 3. 7 лева е кутията. Те са на Tropic Fire. Да. И това е хора. Ще има добавки част 2. И ето хора, арсенала за първата част. Ще има още добавки. Чао хора от мен.